Здравейте, днес съм навън на любимата ми алея на здравето в Банкя. Искам да споделя за един от най-добрите начини да развиете аеробния си капацитет. Да бъдете по-издръжливи, по-бързи. И това е фартлекът или като интервално бягане. Звучи малко сложно, но всъщност е лесно изпълнимо и приложимо както при начинаещи спортисти, така и при напреднали. Фартлекът буквално означава игра на скорости. Може да бягате, да ускорявате, да отпускате темпото. Това да може да бъде между дървета в гората, както правя аз в момента. Или на пътеката в залата, където лесно да контролирате темпото. Тялото получава сигнал да се адаптира към постоянно променящите се натоварвания. И тук в пресечената местност на гората, леките изкачвания, завоите на равния терен, всичко това автоматично превръща тренировката в фартлек. Без дори да мислите как да го направите. Интервалите или интервалното бягане е по-структуриран брат на фартлек. Имаме ясно зададено време и разстояние, както и параметри, които трябва да поддържаме. Например, 1 минута бързо, 1 минута леко. Или набиращия популярност в последните години норвежки метод, при който се редуват 4 по 4. 4 минути високо интензивно натоварване, което е показано чрез изследвания, че увеличава значително максималния аеробен капацитет. Също така увеличава максималната консумация на кислород за единица време VO2 max. Много популярно нещо, за което ще чуете много хора да говорят в интернет, без да ви обяснат каква истинска стойност има за вас. Нещо, на което ще обърна по-голямо внимание, е, че колкото по-голям аеробен капацитет имате в активните си години, толкова по-голяма е вероятността, когато устарявате, да имате способността да се натоварвате, да ходите по-продължително време, да качвате стълби и елементарните изисквания на ежедневието. Защо са полезни интервалите и фартлека? Повишават VO2 max, както казах, подобряват икономичността на бягането ви, учат ви да поддържате темпо, дори когато сте уморени, разбиват монотонността. Това е ключово за хората, които са свикнали да бягат продължително време, вече търсят разнообразието, но е важно и за хората, които са начинаещи и не могат да направят продължително бягане и това ги спира и казват, няма смисъл. Хората казват, аз трябва да правя 20-25 минути на пътеката и нещо от сорта, а пък аз не мога да изкарам и 1-2 минути бягане или по-интензивно ходене. Подаването му на части и на интервали ви помага хем да имате интензитета, който следва да има за по-оптимално натоварване, хем да успявате да възстановявате. С това ставате по-бързи, по-силни, чувствате се по-добре в движение. Колко често? За повечето хора един път седмично е напълно достатъчно. Елитните бегачи, състезатели биха могли в подготвителния период да имат дори 2-3 такива сесии, но там контролът е много по-стриктен и много по-специфичен. Това вече е тема на спортната подготовка или кондиционната подготовка на елитни спортисти. Какво да правим през зимата, когато времето е лошо? Някои хора нямат затруднение и не изпитват дискомфорт от това, че температурите са ниски. Примерно в момента температурата там, където бягаме, е около 3-4 градуса. Аз се чувствам добре, тъй като съм загрял и след малко отново ще почна да бягам. Това, което може да правите, ако времето е лошо, вали дъжд, сняг, хубавите часове от деня сте ангажирани, съответно всеки е в ритъма на делника си, може да отидете на пътеката, там може да контролирате скоростта, много точно да определите времетраенето на интервала и ако искате да бъдете дори по-прецизни, да проследите сърдечната си честота. Има различни зони на натоварване, те са 5, които са определени от спортната физиология и влизането в четвърта, пета зона за кратък период от време, после връщането до втора или трета, ако ви идва много тежко, дори първа, за да може да възстановите по-пълноценно. И по този начин
правите едно интервално или променливо бягане. Това беше, което исках да ви споделя за фартлека, за променливото бягане, интервалното бягане като вид игра на скоростите, която има точно зададени интервали, или бягането през пресечена местност, такава каквато е на алеята на здравето банки, или много от парковете в София позволяват подобно нещо. Южния парк, съответно, небезизвестната за всички Монца, или Борисовата градина, където има интересни наклони, които отиват към басейна Мария Луиза и нагоре към по-високата част на парка. Северния парк също съм бягал и съм наблюдавал, че има променливи терени. За по-големите екстремисти и любители на планинското бягане, Витоша е район, който предоставя уникалната възможност да направим нещо подобно наблизо. С това, чао от мен и ви пожелавам приятен ден. Бъдете здрави, дръжте се във форма, защото това е важно за вас, вашите близки и времето, което стои пред вас. Бъдете най-доброто от себе си. Best Efficient и Стефан ви пожелават прекрасен ден.